Здравей, скъпи приятели, аз съм Стина, добре дошли в днешното видео, което ще играем в Fortnite. И както забелязвате, има един невероятно нов як коледен апдейт. Има зверски много нови неща и първото нещо, което ви прави впечатление, е този невероятно красив лобби меню, или как да го наричат цялото това нещо тук за селкичките и тези къщички, изнежени човеци и подаръци. Има някои неща по менюста променени, като това тук за Solo Duo и Squad и 50-50, което е временно такова. Променили се просто стила на промяна на геймода. Другото нещо яко добавено е, че имаме Battle Pass. Тук Battle Pass-а, това отгоре синото ви е безплатно такова и всеки ден, в рамките на 67 дни, това е сезон 2, между другото забравих да отбележа, че вече не е сезон 1, играта на сезон 2 и е коледен сезон. Така че 67 дни и всеки ден получаваме, не е всеки ден, но тези, които са си купили премиума, както аз преди малко си купих премиума за 900 V-Bucks, или как се наричаха, което е 20 кинта. Това нещо, този премиум, всеки ден ви получавате разни нещица, за които след малко ще говорим, някакви скинчета, емотикони и разни много яки нови неща, както и такива аутфити, което е супер яко. Тези, които не са си купили премиума, както и тези, които са си купили премиума, тук ще получават не всеки ден, но май явно през 2 дни ще се получават нови емотиконки и денсинг нещица и нови разни работи. Скъпи приятели, много нови нещица. Също така, тия работи тук от премиума ни дават най-различни Friend XP Boost и някакви Battle Pass Challenge и всякакви 50% XP Boost. Много нови нещица. Идваме тук на Item Shop. О, на Item Shop има много яки нови скинчета. Shadow Ops, Red Knight, вау. Добре, профил, лидерборд, няма тук някакви нови нещица. Та, тук имаме на локер, където банера, имаме аутфит, където може да смена аутфита и ще сложа този, как е, Blue Squire, окей. Тук тия нещица и новото нещо е, че можем да сменяме начина, по който да танцува нашият човечец. За момента още не съм отворил тези новите работи, които мога да отворя, но и това ще стане вследствие на дните и дни, всеки ден или по-скоро тир. Чакайте, аз нещо съм се объркал, да. Всеки тир, като се играе играта, получавате XP, предполагам, и всеки тир ви дава нов айтъм. Така че продължение на играенето ще получавам някакви такива айтъмчета и максималният тир е 70. А сезона просто завършва след 67 дни. Нещо съм се объркал, за което се извинявам. Току-що осъзнах. Да, скъпи приятелчета. И тия работи, между другото, тук май не мога да ги продам. А не, мога да си ги купя. Мога да си купя тази, anyway. В смисъл да не чакам да вдигам следващия тир, а директно да си ги купя тези две нещица, които са за следващия тир. Но по-добре да играем. Скъпи приятелчета, нека да влизаме в игра и да вдигнем следващ тир, защото освен това денсене, което е когато натиснете Б и човечето ви почва да танцува, има нов вид танци и можете да пускате някакви емотиконки и разни такива странни интересни нещица, за което аз съм изключително развълнуван. Оу! Дядо, Коледа, малко странно човече по-скоро, много коледно някакво. Окей, знам, че има и някакви промени по мапа, доколкото разбрах някакви такива коледни промени.
Скоро ще има нов град, но за момента явно не са го служили, явно чака да мини корда. Но по градове да има някакви алхички и някакви такива коледни нещица. Та сега искам да се приземим тук на Паркус Маркус и да видим какво ще мога да направя. Но този апдейт просто карва толкова много цвят в играта и не знам как да го коментирам. Не знам как да го коментирам това. Но така, с 20 лева се получават, може да получите много скинове. Като си купите, дам 1000 V-Bucks и на практика си... на практика давате 950 V-Bucks, за да си купите премиума. Ето така чека, има вече това. Сега. Сега да видим кой къде е. Не съм играл играта от няколко дни. И в принцип това последния път, като го направих, като не играя играта от няколко дни, не се отрази много добре. Бади. Вау! Не мога повярвам, тос ме разби, а толкова пъти го нацелих. Не знам. Мери Крисмас, бъди. Окей, да си спия това. И да си взема помпата, ето така. Готово. Вау! Тос ма се сипа. Отново ма уби на омазо. Сега, с тия две загуби на практика, убих един човек май. Anyway, от всичките тия две игри. Двама убих. Сега, дигнали сме тир 2, от който получаваме тази емотиконка и 10 XB. Boost, което е супер, така че сега идваме ето тук, някъде ето тук. Вижте, имаме емот 3-4-5, имек 1-2-3-4-5-6 емотиконки, които можем да ползваме, като в тях влизат тези нещица, както и денсинг нещицата. Та сега искам да ползваме тази, ето тук тази. Saving Select трябва да натисна два пъти. Ясно, добре. Ясно. Окей. И така, като дигнем Tier 2, получаваме ето това. И за да дигнем Tier 3 ми трябват още две такива звездички, които се получават при... предполагам, дигане на левел, получаваме една. Това тук няма абсолютно никаква представа какво е. Когато изпълняваме квестове, също ни дава звездички, което е супер добър яко. Така че влизаме да ви покажем. Искам да влезем да ви покажа какви са тези емотиконки и колко са якички. И играта колко богата почва да става. Просто не знам тия хора след 2 години тая игра какво ще представлява. Просто не ми се мисли. И така, приятели, защото имаме повече от едно Dance, Mance, Emoji и нещо си. Ау! Колко секси! Anyway, да се отдалечи малко. Трябва да натисна B и това ми е Dance Move, нали? Но освен това, като задържим B-то, можем да пускаме такива емотиконки. И след време ще стават много от тук емотиконки и ще е мега якото. Е много
до 6 максимум. Та така, сега, преди почването на мача, тази коледна приятна музичка с този нов дизайн на автобуса и този балон, който представлява дядо Коледа малко по-дебел отколко би трябвало да бъде сякаш. Но къде да паднем? Къде да паднем? Ами къде падаме? Падаме на нашето си място, където сме свикнали. Оп, тук имаме приятелче. Ще го изчакам да дойде. Така. Извинявай, приятел. Ха! Окей. Играта си има своите бъгове, но по-то такова. Кой къде е? Мамка му. Очаква да мине вдясно. Както по принцип се случва. Къде си, приятел, млад? Оооо! Стинвай, се разтрепери. Ето го моят приятел. Стига, бе! Аз нападам, защото съм крив. Нещо, когато спрете да играете една игра за определен срок, при мен в повече случаи е около седмица, се случват много гадни нещица. Айде, скачай! Ооо, бади! Това тук ме напрегна. Тая помпа де се зарежда толкова бавно, не е много хубаво. Новото оръжие! Новото оръжие! Ударя го, свалих му щита, не мога хубаво. Не мога хич хубаво. И неговия щит свалих, добре. Какво се случва сега? Какво се случва сега, бе, приятелчета? Тук трябваше да има някой другар. Вау, добре. Вау, добре. Малко съм слаб аз, но каквото такова, скъп приятел, че те лошо, когато спрете да играете една игра. А, това мя, тъпо оправдание. Хубаво говоря постоянно, но както и да е. Идеята на този клип, скъпи приятели, ми беше да ви представя новите яки неща в новият
коледен апдейт на Fortnite Battle Royale, които са изключително цветни, приятни и така празнично застроени. Как сега, как за 20 лева получават, не скъпи приятелчета, всички, ето тези скинове, които може да са много по-скъпи от 20 лева. И като цяло, така, скъпи приятелчета, аз бях Стино Ем, надявам се този клип да ви е харесал, надявам се този коледен апдейт да ви е харесал. Дайте вашето мнение долу в коментарите за този нов апдейт и ще се видим в следващия епизод. Чао, чао! Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате за още забавен геймплей от мен. Също така наснете и камбанката, за да разбирате първи за всяко ново качено видео. До скоро! Чао, чао!